Стоите си вие в колата, вкъщи, докато готвите, перете или правите каквото и да е било. И започвате да си благодарите на себе си, или на живота, или на деси. Много съм благодарен, че тази сутрин се събудих рано. Много съм благодарен, че веднага си оправих леглото. Много съм благодарен, че си изпълних сутрешната рутина. Много съм благодарен, че вчера не ядох junk food. Много съм благодарен, че имах силата да направя 9000 крачки. Много съм благодарен, че се чувствам щастлив и не позволявам на лошите емоции да ме толират. Много съм благодарен, че имам семейство. Много съм благодарен, че имам с кой да си говоря. Много съм благодарен за това и за това. Много съм благодарен, че изпълнявам мечтите си. Много съм благодарен, че работя работата, която работя. Много съм благодарен, че карам колата, която искам и съм искал и съм си я постигнал. Много съм благодарен, че имам възможността да живея моите мечти. Много съм благодарен. И така, продължавате, когато се чувствате зле, да почнете да благодарите на себе си. Защо казвам, че трябва да го правите на глас? Защото когато си го мислите, не го чувате. Вие го чувате вътре в главата си, ама it's not the same. It's not the same. Не е също.